Здравейте! На днешното състезание на Картазан Ваир Маркели съвместно с общината даряваме 3 велосипеда, които съставляват следното. Това са ваучери, които вътре има генериран код и инструкции как може. Влизате в нашия сайт и оттам си поръчвате велосипеда според това, което вие желаете. Фирма X-Ruler е български производител на велосипеди с регистрирана европейска марка. Тя работи в цяла Европа. Това са българско производство велосипеди, като нашата цел е да създадем велосипеди, които да са достъпни за всички семейства. Като предоставят тези велосипеди, имат още едно предимство. Имат байбек услуга или тъй казаното обратно изкупуване. Всеки велосипед от тези, който е подарен, след една година, когато пожелае човекът, може да го замени за следващ модел велосипед. Това е услуга, която ние предоставяме в цяла България. И сега да връча ваучерите на господин кмета. В ранните сутрешни часове общо 37 ентусиасти се включиха в превземането на близо 20-километровото трасе, което започна от източната част на Карнобат и преминавайки през живописните пътеки над града ни, достигна до историческата крепост Маркели. Участниците вложиха много енергия, показаха висок спортен дух и хъс. И макар днешният поход по регламент да няма състезателно начало, то ние сме морално задължени да откроим и мотивираме най-добрите от тях. Преди да пристъпим към награждаването, ще припомня някои от ключовите положения в регламента на похода. Раздел 1. Правно основание и същност на похода. На основание член 17, алинея 1, точка 1 от Закона за физическото възпитание и спорта, във връзка с член 9, точка 1 от Устава на клуба, с подкрепата на община Карнобат и спомоществователи се организира велосипеден поход. Походът е част от програмата на Балканския фестивал на изкуствата в град Карнобат за 2023 година, като участието е напълно безплатно. Право на участие. Право на участие имат всички граждани на възраст над 14 години, които са физически и психически здрави. Възрастови групи. Участниците се разделят на две възрастови групи от 14 до 18 години и над 18 годишна възраст. Раздел 8. Награди. Наградният фонд е осигурен, както вече казахме, със съдействието на община Карнобат, X-Ruler ООД и Сдружение Българска история. За най-бързо стигналите до финала са предвидени следните награди. Първо място грамота, златен медал, нов велосипед, както и книга от Сдружение Българска история. Велосипедът, както разбрахте, е осигурен от община Карнобат и фирма X-Ruler. Аплодисменти. Второ място за първа възрастова група, отново грамота, сребърен медал и предметни награди. Трето място грамота, бронзов медал и предметни награди, като наградите за възрастова група над 18 години са същите. Специална награда на организаторите, която е грамота, медал и нов велосипед, днес ще бъде връчена на най-малкия участник в похода. С чувство на признателност към нашите любезни домакини от община Карнобат, с голямо удоволствие давам думата на господин Георги Димитров, кмет на община Карнобат, за връчване на наградите и приветствие. Благодаря, Диане. Беше преди 20 на дни. Дойдоха две момчета. Диане Неделчо. Господин кмете, ние искаме да правим пробег на Карнобат и да го включим в празниците. Не беше планирано. Не знам какво очакваха от мен да кажа не, че е трудно, че не може да стане. Аз мисля, че и те малко бяха изненадани, като им казах, да, приветствам това начинание. Ние, общината, ще се включим с каквото поискате. Оттам нататък те направиха техническата подготовка. Свързахме се с фирмата, която на практика се оказа, че и тя е била инициатор на това събитие. Аз пред вас, скъпи съграждани и приятели, искам да кажа, че
Днес с този колопоход поставихте основата на една нова традиция в Карнобат. Да сме живи и здрави. Общината поема ангажимента да го направим традиционен всяка година за празника на Карнобат, да го включим в програмата. Днес състезанието мина почти без инциденти. Някои от участниците пообъркаха маршрута, тъй че 19 км и 100 метра са само за победилите, а тия, които останаха по-назад, навъртяха повече километри, но те не горят дизелово гориво или бензин, вложиха просто малко повече усилия, за да стигнат до финала. Благодаря на всички. Малко сме и на олимпийския принцип. Важно беше участието, но най-важното е, че поставихте основата на традицията. Сега с удоволствие ще връчам наградите на победителите, а останалите, които няма да бъдат наградени, да знаят, че в следващото издание ще имат тая възможност да го направят. И така пристъпваме към връчването на наградите на първа възрастова група. На трето място е класиран Дичо Стоянов Костов, 17 години, с постигнато време 1 час, 3 минути и 40 секунди. Моля Неделчо Василев да дойде при господин кмета. На стълбичката. Няма да подписваш. Ще си закачаш нагоре, това ще крутвам нагоре. Това е много добра на цялата. Реално тя подържи от мен. Еми хубаво, като е дошла от тебе, колко ще ми се до публиката. Как го играе? Как? Един скромен човек, който на практика е автор на идеята и е толкова скромен, че пита какво ще правя тук и идват да се подпишат хората. Благодаря ти, Недълчо. Както отбелязахме, третото място получава бронзов медал, грамота и предметни награди. И така пристъпваме към връчването на второ място, което се присъжда на Алекс Стоянов Костадинов на 16 години с постигнато време 54 минути и 30 секунди, който получава грамота, сребърен медал и предметни награди. Стълбичката не се ли качват? Не се ли качват? Учи се на стълбата да превръчат. Браво. Браво. Някъде изохли. От първите и последните. Като време. Да. Те хванаха гората. Първо място се присъжда на Петко Ивайлов Русев на 17 години, постигнал време 38 минути и 34 секунди, който получава грамота, златен медал и нов велосипед, осигурен от община Карнобат и Екс-рулер ООД. Да, не тебе. Преминаваме към награждаването на втора възрастова група над 18 години. Трето място се присъжда на Радослав Иванов Иновски,
40 години, постигнал време от 56 минути и 19 секунди, който получава бронзов медал, грамота и предметни награди. Второ място е за Владимир Николов Владимиров, 47 години, постигнал време от 54 минути и 37 секунди. Той получава грамота, сребърен медал и предметни награди. И сега време е да оповестим и първото място за втора възрастова група, а то се присъжда на Николай Василев Киров на 22 години, постигнал време от 52 минути и 58 секунди. Аплодисменти! Той получава грамота, медал и нов велосипед, осигурен от община Карнобат и от Ексрулер ООД. И сега ще си позволя да изляза за малко от сценария, за да споделя, че днес дойдоха двама родители с едно дете на 13 години, за което регламентът не допускаше да участва в състезанието. Тъй като обаче, въпреки всичко, той прекоси цялото трасе на лична отговорност заедно с родителите си, ние решихме, говоря за целия организационен екип, да му присъдим една специална награда на организаторите, която в случая се присъжда на най-малкия участник Никола Владимиров Владимиров, 13 години, който превзе абсолютно цялото трасе за възрастни, подчертавам. Той също получава нов велосипед, както и медал. И през следващата година го очакваме отново този път в регламента. Благодаря ви, господин Димитров, за награждаването и за това, че направихте този поход възможен. Както и на вас. Честито на наградените! Благодарим на всички участници, като им пожелаваме здраве, още много спортни успехи и висок спортен дух. А вие, скъпи приятели, останете с програмата на Балканския фестивал на изкуствата. Не пропускайте